Знаете ли, че в финала на Библията наистина ужасяващото нещо не са 7-те тръби, а 7-те чаши на гнева, които се изливат след звука на последната тръба? Глава 16 от Откровението го описва ясно. Когато ехото на последната тръба най-накрая заглъхне, 7 ангела пристъпват напред, държейки 7 златни чаши, пълни с горящ гняв. Този път това вече не е предупреждение. Това е окончателната равносметка за бунта на човечеството. Първата чаша се излива върху онези, които носят белега на звяра. По телата им избиват болезнени горящи язви. Когато избереш грешната страна във вярата, тялото плаща първо. Втората и третата чаша се разбиват в моретата, реките и изворите. Синият океан се превръща в море от кръв. Сладката вода също става кръв. Светът е принуден да пие със собствената си уста насилието и клането, които е извършил със собствените си ръце. Четвъртата чаша променя слънцето. То вече не е топла светлина, а пещ, която бълва огън в лицата на хората. Те се гърчат в агония, но въпреки това гледат нагоре и проклинат Бога, отказвайки да се покаят. Петата чаша се излива директно върху престола на Антихриста. Неговото царство потъва в пълен мрак. Онези, които някога са се подигравали на вярата, започват да плачат и да скърцат със зъби в нощта. Шестата чаша отприщва последната измама. Нечисти духове се движат сред лидерите на народите, тласкайки армиите към последното бойно поле. Всички мислят, че все още имат контрол, без да осъзнават, че вече са стъпили на ръба на острието. И точно когато всичко изглежда решено, Христос ще се появи внезапно, като крадец в нощта. Само с една дума от устата си, той ще съкруши властта на Антихриста и ще издърпа своите хора от самия праг на огъня. Когато седмата чаша бъде напълно излята, основите се разцепват, градове се сриват, планини се свличат и масивни ледени късове падат от небето. Онези, които са прекарали целия си живот, казвайки не на Бога, най-накрая осъзнават. Наистина няма къде да избягат. Ужасяващата част не е само в това колко страшен е финалът, а в следното. Ако този ден настъпи без предупреждение, ще бъдете ли будни и на щрек, или ще спите дълбоко в своята вяра? Ако не искате да продължавате да дремете духом, напишете «Буден» в коментарите и споделете това видео. Най-страшното не е дали краят ще дойде, а че когато дойде, може да ви завари заспали.